Какво става, хора? Добре дошли в моя канал, аз съм Марто360 и това е третия ми влог. Ако сте нови в канала, идете и изгледайте първите два и добре дошли в видеото, няма да ви разочароват, много са интересни. Също и ако ви хареса, ударете камбанката, един лайк и абонат, естествено след като изгледате видео. Така че днеска идеята е много странна, много така awkward на английски, странна, много, поне за нас с оператора. Днеска ще правим лице на странни места. Като първото странно място е засухрено, изгнило, гадно и най-вероятно ще пропадна. И е точно до мене. Да, ще правя лицеви на покрива на тая изоставена сграда. Заставям по копак, пробвам да се кача. Не завърши добре, тъй че ако пропадна вътре, ще го имаме по една камера. Ще пробвам просто качим от какът маста от паркура, да успеем да не запазим. Ще се натика, защото абсолютно всичко пука и има 4 дупки. Не искам да стъпа по-пред. О! Пръчка беше. Абсолютно всички са мърдат от нея. Да започнем приема всичко аз се стават. Той ще става става. Това всичките моя пани се игри. О! 10, правим 10 на всеки място. И това беше първото място. Време е да следвам преди да съм се убил или да съм пропаднал. Така, не е за място. Абсолютно всичко покажи, абсолютно всичко просто потъваше под краката ми. Усещаш се места просто как ще пропадне. Да не говорим, че видяхме множество дупки, които изобщо ми помогнаха. Не мога да повярвам, че го направих. Можеш да умра. 10 би го направил отново. Да продължаваме към следващото място, което ще е още по-интересно. Днеска сме с един малък помощник и това е нашия оръженосец, брат ми, който този път си го натъпвали като макаре. Той си радва, докато аз правя лицеви. Да не съм ти товар на магаре. Не, ти си ми оръженосец. Дай ми лонгсворд. Round 1. Fight! Чао! Чао! Ай, дома парнике! Чао! Чао! Това беше първото място. Нека да се насочим към второто, което ще е мегата рисково, така да се каже, от законната част. Ето това е камион. Не знаем ли кой е камиона? Не знаем ли защо е тук? Не знаем какво прави тук. Не знаем дали има аларма, най-важното. С искаме палци да няма, защото ще трябва да се бяга. Ще ги правим просто, защото не мога да се съберат. Така, освен че иска да има аларма, окашването е много добро камера. Хората ме видяха, защо си нищо и казах. Ама да, на това място 5-10 нямаше достатъчно риск. Не беше достатъчно рисково и нямаше много хора, нямаше какво остави, освен алармата. Ако беше за алармата, ще да стане Danger 10-10 и ще трябваше да бягаме с 300 с моторче. Следващото място е много по-интересно, много по-забавно за нас, много по... може би срамно, може би не, ще видите. Следващото място е... Лидала. Така, това видео не е спонсорирано, тъй че имаме и бизнес имейл долу в описанието. Така че ако Lidl иска нещо, може да ни пише, да измислим, да няма спонсорство, ще се радваме и на жълти студинки, дори да трябва да ги броим.
Петре, не мога с коя ръка? С третата ръка, бе? Да, нека почивка докато ядем. Искам да ви разкажа за един нов проект, една нова идея, която снимаме с моите приятели, господин оператор, господин госпожа актьори и още няколко. Дано. Каза се Вестоносица, това е един филм по моя идея. Самата идея е първата идея, която имах преди да стане Вестоносица и преди да стане книгата, която ще издам. Затова решихме да я използваме и да я създадем във филм, така че да може да ги вържем двете. Поне аз мисля да ги вържа двете в някаква степен. Защото този филм ще бъде сниман доста професионално от наша страна, доста добре от наша страна, така че очаквайте филма, очаквайте и садката в този филм. Очаквайте и който го изгледа да знае и да има връзка и с самата книга, която я издам, когато я издам. Така че ще бъде интересно, очаквайте го с нетърпение, защото наистина обещавам, няма да ви разочарова. Ще има смях, ще има сълзи, от наша страна сълзите повечето най-вероятно и ще има японци. Така че да се връщаме към главното ни. Следващото място е много интересно, много спиращо дъха, много, така да се каже, необичайно. Да кажем просто, че е апгрейд на едно от местата. Затова нямам търпение да ви го покажа и точно след почивката отиваме натам. Така че може да продължаваме нататък. Покрива тази сграда. След като приключих, нека се продължим на тази гледка, понеже ми е една от любимите, ама нека видим. И така хора, понеже видеото стана малко по-дългичко. Ще приключим тук другия петък в печта, т.е. на другия влог. Ще започнем с края на местата и после ще влезем в новата тема тогава. Иначе от сега това беше видеото, надявам се да ви е харесало. Ако ви е харесало, дарете един лайк, метнете някаква банка с един тежък абонат, за да не пропускате бъдещите видеа и да не пропускате края на този епичен и срамен тренировъчен ден, да се каже, с тези деци. Така че живи и здрави от мен, аривидерчи!